Здравейте с вашите въпроси, скъпи приятели. Лъчезар Николов търси оценка за представянето на Фернандо Алонсо до момента. В началото явно свикваше с отбора, но сега може би виждаме вече стария Алонсо. Да, в голяма степен мисля, че Фернандо се връща към най-добрите си дни, макар че според мен още е далеч от тях и най-вече поради причината, че автомобила, с който разполага, не е този, с който може да се бори за победа във всяко едно състезание. Окей, Окон спечели в Унгария, Алонсо направи голямо състезание и силно впечатление, но една стъпка по-силен според мен би бил Фернандо, ако до година Алпин е с автомобил, който е способен да се бори за спечелване на pole position, на състезание, тогава той ще има още енергия. И вече с този огромен натрупан опит, който има, вероятно би бил още една стъпка по-бърз сега. От друга страна обаче, годините, каквото и да си говорим, започват да тежат. Да, модерната Формула 1, начинът по който Фернандо живее и тренира, са такива, че може да запазиш качествата си в много по-продължителен период от време, но все пак си мисля, че не може и това да бъде до безкрай. Просто при Фернандо има по-скоро, може би, до някъде едно емоционално така изхъбяване, една друга позиция изобщо в Формула 1, в отбора. Той е така много добре интегриран в момента, но това в някаква степен пък вероятно е за сметка на онзи хъс. Макар че го демонстрира, според мен да видим до каква степен, който имаше в миналото. Като цяло, да, имаше проблеми с свикването на колата, абсолютно резонни бяха те. Имаше един период, в който Естебан в началото на шампионата категорично го превъзхождаше, след това Алонсо взе нещата в свои ръце. Естебан имаше проблеми с колата, с настройките, с всички останали елементи. Но сега виждаме една много интересна ситуация вътре в отбора, защото Естебан е пилот, който възприема страшно много от това, което прави Алонсо, успява да го нагласи към себе си и цялата динамика е действително забележителна. Фернандо мисля, че би могъл да бъде още една стъпка по-добър, ако колата стане малко по-бърза и след това вече вероятно наистина ще се раздели и той с Формула 1. Особено ако има някакво удовлетворение от това, че не говоря за стигане до световната титла, но за успех, който да бъде дори в неговите собствени очи достатъчно добър, за да може да затвори тази страница и да почне да си пише най-после биографията, която пак спря да създава. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.